хора, аз съм Никол Захарева и вижте само какво се случи. Първо ми трябва нещо да се от телефона, защото ако видите какво е станало и какво съм предирала, чака ми дори на 2 листа. Вижте сега. Кака, ето, Кака, Кати, малко към селото, на море. Обаче, това трябваше да е на един лист, който не стана моето желание. Ама нищо, може да го правим това с ножица, лепило, което е течно, и ще ни трябва четка за рисуване. Първо ще започнем с първия лист. Хе-хе, нямам нещо. Това не е много добре. Проблема е сега, трябва да изрязвам и да лепа. Това, което никак не ми харесва, че трябва да лепа, не. Остава така и да го нарежам. Ще го нарежа така и ще го залепа. Или не, така че става по-бързо и е повече работа. Не, е така. Няма да го режа цялото. Не знам дори как стана. Е така. И го лепа. Добре. Само искам това да е хубаво поне. Поне да е хубаво за мен. Как видите, сега и този лист не остава. Намо е. Също си трябва да е право, ама не мога да садам да е право. Ама ако ще стане правилно. Няма.